уважаеми зрители! В първата част от днешната ни среща ще ви потопим в атмосферата на ежегодно провежданото в Велико Търново международно туристическо изложение «Културен туризъм». За 16-та поредна година Старопрестолният град даде среща на държавни и неправителствени организации, общини, музеи, представители на научните среди и бизнеса да представят своята дейност, практики и събития. Международното туристическо изложение «Културен туризъм» се организира от Общинската туристическа агенция Царя в град Търнов по инициатива на Община Велико Търново и с любезното съдействие на Министерството на туризма на Република България. В рамките на 16-то международно туристическо изложение «Културен туризъм» се проведоха националният конкурс за публикации и събития, свързани с културния туризъм «Чети и пътувай», литературните празници в ОАЕ на книгата с автограф и Международният фестивал за туристически филми на източния бряг на Европа. Кръгла маса с участието на туроператори и специалисти в областта на туризма, научни конференции и изложби. Днес ние ще поставим акцент върху случилото се около щандовете на изложението, които бяха разположени в Двореца на културата и спорта Васил Левски. Заповядайте с нас! Как се казвате? Нека да се представите. Казвам се Стефан Стефанов, представител съм на Великотърновския клон на Национално дружество Традиция. И днес с моите колеги представяме средновековния фестивал, който ще проведем в Търново в края на месец юни, на 29 до 30 юни. И понеже темата на фестивала е средновековна кухня, днес представяме част от ястията, които нашата публика ще може да опита на Царевец през лятото. В аванс да ни кажете какви са тези храни? В случая предлагаме два вида разядки. Това са в съвременната кухня пред ястията. Едното е базирано на няколко вида сирена, на маслини, на щукани бадеми и ядки и различни подправки. Другото е на основата на, това е по-просто, моркови сварени в вино, подправени с мед и с черпипер. И съответно и те наречените корабийки на радостта. Това са корабии с джинджифел, индийско орехче, канела и мед и са по рецепта от 12 век. Всички рецепти на ястията са взети от оригинални източници византийски или европейски. А също така предлагаме и ароматизирано вино, подправено с канела, билки, мед и различни други подправки. Виждам, че имате и посуда тук. Представяме, да, опитали сме се да представим и част от посудата в една тогавашна кухня. За съжаление, липсва големия треножник с огъня, но в залата няма как да запалим огън. Когато дойдете на лято на Царевец, там ще може да видите освен това и една походна печка, която е ползвана от римско време до късно средновековие и една печка, с която също ще може да се демонстрират и печенето на хляб в такава печка. Как са пекли хляба тогава? Ами има няколко метода за изпичане на хляба. Най-простият това е на горещена каменна плоча. Може да бъде използван сач с капак, поддик, нали? Тогава се получава нещо като малка фурна и с класическа пеш, която се нагрева предварително, опалва, нали, с дърва и след това се използва топлината на стените за изпечене на хляба. Съответно има и други начини, които са по подходящи за пътуващите народи. Изкопава се, примерно, трап в земята, опалва се този трап, нали, достатъчно силно и по стените на
ямата се пекат тънки питки, но това повече за познато за източния свят, за арабите, за другите, които и до ден днешен го пекат по същия начин. Ние сме се спрели на пеща и печене на хляб в насач с капак с подник. Любопитно е не само как се приготвя храната, а и как се е съхранявали. Ами, общо взето храната за масовата част от населението, за простолюдието, е на основата на зърнените храни и на грудковите растения, като цвекло, ряпа, нали, моркове. Като зърнените храни се съхраняват в големи глинени съдове, делви. Грудковите растения се съхраняват закопани в трапове в земята, където се поддържа постоянна температура и не им се позволява да се изсушат и да, или пък да покълнат. А кое е войнишкото ястие? Ами, как да кажем, от древен Рим насам най-лесното за пренасене са зърнените култури и голяма част от войнишките ястия са базирани на зърнени култури, на хут, на леща, на различни сушени плодове. Месото е в определени случаи само. За да водиш войска и да носиш месо с тебе, това означава, че трябва да водиш още едно стадо след всяка стотня, която върви. Трябва да вървят и поне 3-4 овце или други животни за клане, които да се използват. Месо се е яло при съответната победа, когато се получи някаква плячка. Нека да покажете как се мели брашно. Това е малка ръчна мелница, хромел. Състои се от два камъка, долен и горен. Вътре камъните са специално набраздени или наточени, както се казва на технически език. При триенето на горния камък в долния, зърното се смила. Понеже камъните са леки, трябва да се използва няколко пъти мелницата, докато се получи по-ситно да чисто, да, сравнително чисто и ситно брашно. Кой е вършил в миналото тази работа? Ами, тази мелница е за смилане на малки количества, за 2-3 кг на ден. А иначе за големите количества са ползвани големи мелници, които се задвижат или от животинска тяга, или от водна, или от вятър. По нашите земи водата е била в изобилие и затова са използвали водни мелници. Тук в Търновско най-големите мелници, за които има някакви данни, са били с 7 камъка. Това означава, че 7 камъка мелят брашното за на хората. Тоест мощността на тази мелница и това житото, което може да смели, е огромно за времето си. Тук представяме различни зърнени култури, които са използвани в за храна. Това е нахут, ръж, два сорта пшеница и просо, да, които са използвани за храна за хората. След смелането получава се брашното и се готви с него. Като пшеницата се е ползвала за по-богатите, за по-заможните, други се дели ръж и просо. Здравейте и добре дошли във Велико Търново. Ще ви помоля първо да се представите. Добре заварили. Казвам се Георги Куманов, главен уредник в Исторически музей Велинград. С какъв щанд се представяте в дните на изложението? Тези дни на международното изложение се представяме с един щанд, който да разкрие богатствата, които е дарила природата Велинград, възможностите, с които са осигурени от добрите домакини на Велинград, хотели, спа процедури и така нататък, инфраструктура, която си заслужава вниманието и разбира се с някои традиции, които са живи и
много атрактивни и красиви. За тези традиции нека да поговорим повече. Виждам, че акцента тук са великденските яйца. Как ги наричате тези рисувани яйца в Велинград? Ами, традиционното название е шарени яйца и, разбира се, вече се е наложило и писани яйца, така както е известно в фолклора. Интересното при тях е самата техника за украса, която е много рядко разпространявана преди време в страната и, вярвам, много популярна вече в настоящия момент. Това е така наречената восъчна техника, при която с писалка, така се нарича инструмента, с който се рисува, и восък се рисуват орнаменти върху яйцето. Интересно, че според традицията писалката се прави от люлюково дърво, а металната част от сребърна пара. Момата е давала на майстора, за да изкове металната част. Така със среброто, което е символ на чистотата, и восъка, който също е символ на чистотата, тя свещено действа, подготвя този обреден предмет, който е толкова красив, с онези загадъчни символи, с които трябва да бъде украсена Великденската трапеза. Любопитна съм да науча, прекъсвана ли е тази традиция във Велинград? Хубавото е, че през целият период на 20 век тази традиция не е прекъсвана. Така както е фиксирана от наш известен художник от кръга на Дечко Озунов, Мария Малчева, като модели, рисувани в средата, първата половина и средата на 20 век, така по същия начин тази традиция продължава и в следващите десетилетия до началото на хилядолетието. Така ние заварваме една жива традиция с множество майсторки, които поддържат традицията, и което беше най-интересно, оттам нататък, вече през новото хилядолетие, тези майсторки и новите, които застъпваха на смяна, така да се каже, както и програмата на нашия музей, осигурява една не само непрекъснатост на традицията, но и нейното бурно развитие. Какви конкретно са инициативите, които прави историческия музей, за да се запази и продължи тази традиция? Може би първата, която направихме, беше една гостуваща изложба. След това я разнообразихме с още две изложби и с тях гостувахме в над 50 града на страната и в още три страни. Значи в Словакия, Унгария и в Полша, Варшава. Така представихме нашата традиция не само в България, но и също така в другите страни. Неотменна част към тази изложба беше работилницата. Във всеки един от тези посетени градове ние организирахме работилници и хората се запознаваха с техниката, и аз вярвам, че те обикваха, защото тя е прекрасна. В същото това време ние имахме ателие, което подготвяше в музея всяка година в продължение на месец и половина ученици от Велинград и района. Така тази традиция намираше своите продължители. В същото време направихме и конкурс. Този конкурс от последните 10 години се разнообрази с една прекрасна награда. Това е сребърната писалка. И всяка година един от призьорите, които са най-добрите, 12 в различните възрасти, получава тази сребърна писалка, и така се продължава традицията. Разбира се, не мога да не добавя тук в този форум, международното изложение, онова събитие, което получи своето заслужено място и награда, точно тук във Велико Търново. Това е голямото писане, което организираме вече за четвърти път. Няколко дни преди самия Великден, гостите на града могат да опитат в един и същи момент да изрисуват своя яйце по тази традиционна техника. През миналата година това бяха 470 гости на Велинград от най-различни кътчета на България и от някои други страни, което също е любопитно. Ще ви помоля да се представите. Казвам се Елена Димитрова Белева, от град Велинград съм. Сте майсторка на писани яйца. На художествените занаяти с изписване традиционни великденски яйца по велинградската технология.
Хайде да ни обясните каква е тази технология точно и характерна само за Велинград ли? Да. Не, не е характерна само за Велинград. По Петрополе и Ехтиман също пишат великденски яйца, нали? Но нашата по-различна техника, велинградската. В смисъл, при нас е повече флоралните мотиви, преобладават, нали, цветовете. Яйцата се правят с ето тази писалка, дървена и пчелен восък. Примерно този е отцветен. Ето тук как пък го има, само в пчелен восък. И като се изпише така, нали, нагряваме писалчицата и си пишеме яйчицето. И се получават едни много интересни шарки. Трябва ли човек да е художник, за да му се получи добре? Не бих казала, че човек трябва да е художник, но трябва да идва отвътре. Защото аз никога преди това не съм била художник, обаче пък се случва, че с това нещо. Колко сте близо до първообраза? До първообраза съм, нали, типичните велинградски яйца, съм ги възстановила като цвят бордо и това бежевото. Значи, това ли е най-характерното за Велинград? Каменица е най-характерното, бордо с това бежевия оттенък, което, нали, като се напише с восъка и като се бояди с яйцето, той восъка пада. И, нали, червената боя е така бордо-червенка хубава и отдолу се остават тези отпечатъка, който е, нали, сме нарисували, той восъка пада в боята и ето това се получава. Имат ли някаква символика тези орнаменти, които рисувате? Да, имам. Те са запазени модели за Велинград, примерно. Ето това е много известен модел в музея. Ягодките. Ето тези грозденца са много интересни. Грозденцето. Разбирам, че си имат отделни имена. Тези, които... Така са ги кръстили, така е останало от време нова в Каменица. Това пък тук е символика от мандала. Символиката означава успех, късмет и благополучи, нали, на притежателя си. Много интересно. Вие самата от кога се занимавате с това? Аз се занимавам от около 16 години. Как се случи? Спонтанно се случи при мене нещата. Дойде Великден и реших, че трябва да пробвам нещо. И намерих една писалка от баба ми, нали, дървена, пак така дървена, но само, че тази част е с люлек. Люлек е правена и паричка сребърна е правен писеца. И реших, че трябва да пробвам. Първото яйце го правих 5 часа. 5 часа. Не станах. Обаче случи се нещо, ама не чак толкова. И вече с течение на времето с работата, нали, така ми представляваше на мен лично интерес и желание имах. И разработвам. И като си ги виждам, и още повече. Колко дни преди Великден се рисуват яйцата по традиция? По традиция. Значи те, по принцип, яйцата се бодисват на Велики четвъртък. На Велики четвъртък и евентуално, ако сме пропуснали, в събота, в петък не. Може да се изпишат с восък. Примерно 2, 3, 4, 5 дена малко по-рано, защото все пак пълните яйца не е много редно да се експериментира с тях. Но тези кухите не е проблем и от януари ги почнах. Аз лично от януари съм почнала да пиша яйцата. Дали в Велинград много жени умеят да рисуват? Да, има доста майсторки в Велинград. Чувала съм, че това са по-специални яйца от другите боядисаните. Подарявате ли ги? С каква идея се правят? Те по-специални, то писаното яйце си е писано яйце. То, нали, има една поговорка, гледат като писано яйце, защото не е лесно и е трудно да се изработи. Пък и така, да щупиш писано яйце, някак си, на мен лично не ми е много окей, обаче ми за радост на трапезата, нали, колоритно е, шарено е, весело е. Това е за велинградските яйца. Те за това се правят, нали, всяка майсторка гледа, нали, нейните да са по-хубави от другите, по-хубави. И така. Може ли да разясните и това яйце? Това яйце, това са нови, тази година,
на съм ги разработвала по идея на българската бродерия. Нали, защо има българска бродерия, пък защо да няма писано яйце по българска бродерия, и аз си го направих. Цветно като българската бродерия. Казвам се Светла Ръкшева и работя в Националния етнографски музей, Институт по етнология и фолклористика с етнографски музей в София при БАН. Какво ви води днес във Велико Търново? Днес дойдох да се видя с моя колега и приятел от Велинградския музей Георги Куманов и с моята позната Елена Белева, която е майсторка на писани яйца от Велинград. И просто седнах тук малко с учениците да поработим и да се поучим. Какво се случва в момента? Какво точно правите? В момента тези млади девойки се учат как да изписват великденски яйца с восък по старата технология с помощта на писалка. Виждаме, че рисувате върху небо ядисано яйце. Ами да, обикновено в миналото жените са шарили най-напред небоядисаните яйца, защото, както знаем, до Велики четвъртък съществува забрана да се боядисват великденските яйца. И по тая причина в района на Велинград жените започвали, особено майсторките, започвали да шарят яйцата с восък още по средата на Великия пост. След кръстопоклонна неделя и така те ги шарели, чак до Велика сряда и на Велики четвъртък всички нашарени яйца ги боядисвали. Какво се случва с восъка, когато се боядисва? Ще остане бяла следа ли? Да, по старата технология в Велинград жените шарели сурови яйца, сурови пълни яйца. И те работили само с чист пчелен восък. Писалката била направена от свита на тръбица сребърна паричка, така че тя била по-плътна, дава една по-дебела линия, по-убедителна. И след като бъдели нашарени всички яйца, както казахме, на Велики четвъртък те в един голям съд, в една голяма тенджера или в миналото в едно дебелостенно глинено гърне си разтваряли предварително боята, поставили вътре нашарените яйца, по много на брой, в този съд и на печката, на огъня, постепенно, много бавно започвали да загряват багрилния разтвор, докато го доведат до точката на завиране. След това отстранявали съда на края на печката, на по-тихичък огън, да не ври, и с една дървена лъжица започвали едно по едно да изваждат яйцата и да ги изтриват бързо с памучна или с вълнена кърпа. При това те отстраняват восъка, който предварително са нанесли с писалката върху яйцето, и навсякъде, където писалката е оставила своята восъчна следа, остава негативен отпечатък, бяла или светло-жълта линия, в зависимост от това какъв е естественият цвят на черупката на яйцето. И когато една жена се прочуела като по-добра писачка, като по-добра майсторка, тя започвала да получава поръчки от цялата махала, от близки и познати, които, разбира се, искали да направят подарък за свои близки и познати за празника. И така понякога тя изписвала десетки, стотици яйца. Наистина ли в една къща са се боядисвали по 200-300 яйца в големите фамилии? Това е информация, която ни е оставил Димитър Маринов, и тя се отнася всъщност за края на 19 век. Да. И то трябва да имаме предвид главно за западните краища на България, където са живели големи, големи родове, големи задруги. Млади, стари, те са брояли по 15, по 30, по 40 души от всякакви поколения.
И като се има предвид, че по време на празниците, значи това е от Великден до Спасов ден, трябвало да се боядисат яйца не само за всички членове на домакинството, но също така да има подаръци за близки и роднини, а и за всеки гост, който влезе в къщата. При преброяването на яйцата понякога се стигало до това да се отделят и 500 яйца за боядисване, за да има да се раздава, за да има да се консумира в къщи. В традицията. Непременно е трябвало да отидат на гости на кумовете, непременно е трябвало да им занесат козунак и писани яйца. Или, айде, ако не са писани, то най-красивите украсени. А в Велинградско и района, там Ракитово-Чепинската котловина, по принцип, те пък си имат една друга традиция, но това го има и в Самоковско също така и в Ихтиманско. Момата, която вече е готова за женена, трябвало да покаже пред цялата селска общност своята готовност да стъпи в брак, с това, че тя е овладяла всички умения, които трябва да притежава омъжената жена. Значи това е не само везането, тъкането, издокарването на чеиза, но също така и писането на яйцата. И затова те приготвили за своите годеници специални яйца, които освен нашарени с восък, били също така допълнително украсени с снопчета, китчици, помпончета от пастроцветна вълна, понякога дори украсени с паетка и с синченце, и ги наричали годенишки яйца, китанчета, подкитаничета, и те били особено ценени като дар. Кои са най-характерните елементи на Велинградското яйце, кое най-често е изобразявано? Ами, трябва да се каже, че във Велинград някакси се е развил един местен стил, който се отличава с много растителни орнаменти, които биват нанесени или като безредни хаотични плетеници, обвиващи цялата повърхност на яйцето, или пък такива, които някак са размесени с кръста. Самия кръст е под формата на няколко растителни клонки, с прибавени цветове и така нататък. И много типично за Велинградско е това, че те си служат с точката като начин на штриховане и на запълване на определени пространства, и това е една специфична особеност на техния стил. Също така в Велинградско се практикува тъй наречения восъчен батик. Имам предвид още в миналото, в традицията. Значи там се получавали трицветни яйца. Най-напред върху повърхността на чисто бялото яйце писачката изписва малка част от орнамента. След това го потапя в отвара от луковиците на синчец и го прави жълто. След изсъхването отново взема писалката и завършва орнамента. И накрая боядисва един тъмно-червен фон, много типичен. И след снемането на восъка, яйцето излиза в три цвята. Бяло от естествения цвят на черупката, жълто от това, което е запазила върху жълтия цвят, и червеното, което образува фона. За разлика от този район обаче, в съседния район на Костенец, Момина Клисура, Ихтиманско и Самоковско, основният тон на яйцата вече е огнено-червен, пламтящо-червен, който се образува с боядисване в трещиците на бразилското дърво. И там орнаментите са много по-геометрични. Звезди в най-разнообразни вариации, които са геометризирани, изчистени, много условни, много по-първобитни, за разлика от мекотата и усложнеността на формите в Велинградско.
За сметка на това пък, в района на Самоков пак и Ихтиман и на Етрополе, има един друг орнаментален стил, който е непознат в Велинград. Това е шаренето на чисто бели кокоши яйца, които не се потапят в боята. Там рисунката се нанася също с восък, само че този восък предварително или е препържен на огъня, за да стане тъмно кафяв или черен, или пък е оцветен в черно, за което бабите си служили с катран от катраницата. И след нанасене на рисунката, определени части от нея се оцветяват или с клечици за зъби, или с малки трещици, с кибритени клечки, с малки тампончета и така нататък, с яркоцветни бои, които възрастните жени си приготвяли, като в жълтъка на яйцето примесвали по малко от боите запрежда на прах. И така си получавали тъй наречената яйчена темпера. Естествено, те не знаели, че това се казва яйчена темпера. Отцветявали си така яйцата и техният ефект е такъв пастроцветна шарка върху белия фон на естествената черупка на яйцето. Много често изобразявали петел като знака на слънцето, символа на слънцето, на слънцевата светлина. Бърдуче, цъфнало цвете в саксия, което пък от друга страна носи символиката на световното дърво. Риби, соларни знаци, кръстове и най-разнообразни други орнаменти. Здравейте, ще ви помоля да се представите първо. Аз съм Деян Цветков от града Димитровград, Цариброд, Република Сърбия. Тук сме като промотери на спортно-туристическия център на Цариброд, община Димитровград. Промовираме нашите туристически потенциали на града, като и туристическите и спортни събития, които организираме през цялата година. За първ път сме тук в град Велико Търново на тази борса културен туризъм. Бяхме поканени от вашите официални представители. До сега сме доволни от участието. Искаме да промовираме тук някои наши мероприятия, като ще са Дни на Царибродската шушеница, които ще се удържат от 16 до 17 ноември 2019 година в Цариброд. Това е един уникален фестивал на дименото свинско месо на традиционен начин. Също така, по време на този фестивал имате възможност да опитате и някои традиционални млечни продукти, като ще са старопланински кашкавал, сирене, домашна ракия, дюлева, сливова и много други традиционални производи. Някои от тях донесохте ли тук, за да ги опитате великотърновците и гостите на града? Да, разбира се, донесохме тук. Имаха възможност вашите посетители тук да опитат нашата дюлева ракия, също така кашкавала и сиренето и шушеницата. Какво друго представяте? Представяме нашите, да кажа, културно и природно наследство на Цариброд. От културни... Кои са забележителности около Цариброд? Около Цариброд, жрелото на река Ерма, Погановския манастир от 14 век. Също така тук и ние сме част от Стара планина, Западна Стара планина. Имаме хубави селски къщи за гости и също така хубава природа. И има възможност за настаняване в наши селски категорирани туристически домакинства. Също така имаме възможност за риболов, за лов и за посещение на една уникална пещера, Петърлашка пещера, близо до Цариброд. Нека първо да се представите. Аз съм Здравка Цветкова от Банско. Аз съм Галя Стойчева. Нека да ни разкажете с какво се представя работилница Седянка в изложението тук. Ами, работилница Седянка представя и прави това, което си правили нашите баби и нашите майки в къщи. Тоест всичките домашни занаяти. Такане, българска шевица, дантели,
плъсти, всичко, което е правила жената в къщи. Каква е дейността на Седянка? Всъщност това ли е, тези срещи? Това е национално сдружение и точно интересите на всички ни събраха. И трябваше да има такива много дейни като доктор Любенова, които просто от това голямо многообразие да направят едно общо тяло. И това е работилница Седянка. Колко голяма стана Седянка? Колко града вече има такава работилница? Много, на прима виста не мога да ви кажа бройко, но почти цяла България. Може би някъде между 5 и 6 хиляди човека, са които са, така да се каже, съратниците на Седянка и които по всякакъв начин помагат и се занимават с всякакви занаяти. Какъв е интересът към вашия щанд тази година? Огромен. Българското, българската шевица и въобще българските занаяти в едно последно време са на мода. Все повече се търсят малките бижута, направени от шевици, от шита дантела, от маниста, блузи, пристилки. Главно приложението в бита, в ежедневието, подаръци, всякакви и всичко останало. Просто самите старите занаяти и ръкоделия се пренасят навсякъде, в дрехи, във всичко. Ето, нали можеш всичко да си направиш с една шевица, да кажем, или с едно кене, и с една... с всичко. Плъстите са на... Българското се връща на мода. Как си го обяснявате този процес? Много е красиво. Такава традиция и толкова много богатство има събрано в това нещо. Това е вековно, това е историята. И като си представиш една прекрасна носия, една толкова в кръщето слабичка женичка с едни боси крака, но е извезла нещо на газена лампа или там на борина или на какво. И ето, че до днеска такива образци прекрасни се пазят и ние се опитваме да издирваме. И то работата е много хубава. Но съм... Много са любопитни тези пана зад вас, да? Да, и това съм го издирвала някъде от порядъка на 4 години. Съм събирала материал по пазвите и полите на бабите. Снимал си, събрал си около 2000 единици снимков материал, систематизираш го по населени места, след това почваш да ги напасваш. Тая от това село, това от това, това от тука. Но така трябва да ги направиш, че да стане накрая едно цяло, нито цветове да се бият, като го погледнеш да е красиво. Това е за област Благоевград. Е нашата област, Благоевград, аз защото съм от Банско и... Просто имах голямото желание в един много дълъг период от 6 години близо. Най-накрая го осъществих и го презентирам точно в Седянка, защото това е тук нашето място. От 27 юни до 7 юли 2019 година бъдете част от 11-ти европейски шампионат по фолклор Еврофолк, ежегодно провеждан в едни от най-красивите селища на българското Черноморие – Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. И тази година фолклорната надпревара ще включва образци от съкровищницата на европейския фолклор – гласни и завладяващи изпълнения. Благодарна публика, престижни награди и телевизионна слава очакват най-изявените участници. 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе 9-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. 9-тият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година. В едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието.
16-ти Черноморски събор Еврофолк, 4-9 септември 2019 година, Царево, Китен, България. Участници – хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Минаваме към втората част от днешната ни среща. Този път в рамките на рубриката Етнонаходка ще ви срещнем с певиците от фолклорна група за народни песни към народно читалище в Пано Ангел в 1926, село Брод, община Димитровград, с художествен ръководител Недялка Делчева. Със състава се срещнахме и запознахме по време на 15-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Моля и вие се запознайте с тези достойни българки. Моля да се представите първо. Така, казвам се Славея Мичева и съм читалищен секретар при Народно читалище Пано Ангел в 1926, село Брод, община Димитровград. Този състав не за първи път участва в Черноморски събор Еврофолк, нали така? Да, за трети път участваме в този фестивал. Очаровани сме от условията, от организацията и затова отново сме дошли на вашия фестивал. Разкажете ни сега повече за състава, кога е сформиран той? Групата е сформирана, може би, преди 15-20 години в този състав. Преди е имало, но вече, нали, те хората едни по дни отпадат, идват нови. Радваме се, че имаме и младо момиче в състава, което продължава нашите песни и традиции. Имаме съпровод на групата, това е Пенчо Атанасов, който много добре също се представя и ни помага.
И затова разработваме предимно тракийски песни. Песни от вашето село ли са или са характерни за края? Не, са характерни за Тракийска област. Какво е специфичното при тяхното изпълняване? Ами специфичното е, че са по-игриви в такъв такса, който той може да ми помогне повече, защото нали с него работим в какъв такса тези песни. И трите са хороводни, бързи, игриви. Грижите ли се за песения фолклор на родното си село? Има ли грижата някой така да събира песните, да ги записва? Да, точно това е дейността на читалището ни. Знаем и автентични фолклорни песни, но тук решихме тази година да се явим с фолклорни песни от областта. А иначе имаме и автентични песни, с които излизаме на фестивали. Предполагам, че носиите ви са автентични. Да, носиите всъщност са автентични, може би са на 100-150 години. Това са от раклите на нашите баби. Какво е това платно? Вълнено е, казва се ладжа, престилката също е така, това е всичко на ръка изработвано. Да. Цветовете как са правили? Толкова са трайни и днес изглеждат свежи. Да, свежи са, ми боядисвани са, не знам каква е технологията, колосвано и затова така стоят, нали, като новички. Сложни вече дойда.
Днес в първата част на фолклорна трапеза ви показахме едни от най-интересните моменти от 16-то издание на Международното туристическо изложение «Културен туризъм». А в рубриката «Етнонаходка» ви запознахме с певиците от фолклорната група за народни песни от село Брод, община Димитровград. Сега се налага да се разделим, но вие гледайте фолклорна трапеза и следващата седмица, защото тогава ще ви срещнем с доктор Светлана Моминска, с която ще направим паралел между храненето на старите българи и храненето в съвременния свят. Така че препоръчвам, гледайте и следващото ни предаване. До среща след 7 дни, приятели! Днес приключваме с танц!